Как да съчетаваш сатенена пола? При съчетаване на сатенената пола, първо обърни внимание на дължините на отделните елементи. За да изглежда добре, трябва пропорциите да са правилните. Дълга пола с късо яке. В този случай подбери пола с висока талия и обувки в същия цвят на полата. За горна дреха може да използваш с пуловер или пуловер, който да запасиш в полата. Дълга пола може да съчетаеш и с дълъг до средата на бедрата блейзър. В този случай подчертай талията с колан и полата трябва да е различен цвят от блейзъра. Ако са в един и същ цвят, то разкопчай блейзера и подбери къс топ. Също можеш да прибереш косата. По този начин ще балансираш пропорциите. Ако горната дреха е светла, полата е тъмна и до средата на пръстците ти, избери светли обувки. Ако не си руса, прибери косата си. Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако искаш сама да се умяваш да съчетаваш модерните елементи, последвай ме за още съвети. Не можа да го кажа. Контраст. Така. Това не е вярно.